Гордите вярваха, че няма да коленичат пред никого. Ще вдигнат високо брадичка, ще изправят вратове, стреляйки по съседите си. И те коленичат и до днес, признавайки, че коленете са създадени от Създателя. И ако всичко изглежда погрешно, и ако видя само луди в сметищата, кога ще ги видя изцелени? Кога ще ходят радостно? Ако дявола претърсва къщите, научете се да не го слушате, да вървите право напред, продължете по пътя. Че техните си морски резиденции ще останат недокоснати. Сградите им няма да се изпълнят с тук. Наследствата им няма да бъдат разкъсани от децата им. Но морето се разбунтува безмилостно, зае древното си място, което е заемало отбитие. Яростното море, морето. И ако изкушението е сладко като мед, не отклонявайте поглед и подбужда духа ви към добро, което е по-силно от борбата с 1000 мъже. Това е битка вътре във вашето същество. Богатите мислеха, че не гладуват, но те гладуват за любов и жадуват за любов. Слабия им дух, поглъщайки ги в несигурност, и имението им с бели стени е безжизнен затвор. Това е видео. И ако глупаците пренебрегнат действията ви, помнете, вие вече сте на колене пред всемогъщия, покланяйки се като добър воин. Благословия в дома си. Непобедимата броня е носена вътре, и стрелците не могат да ви навредят, нито пък думите могат да ви наранят. Защото в молитва сте намерили любов, любов към Него. За това ще се молите.